Привет на всички. Това май беше силно. Човека попивателна. Благодаря ви аз на своя ред, че сте отделили малко време от единствения си свободен ден тази седмица да слушате някакви умни неща. Надявам се, че това, което имам да ви кажа днес, до някъде ще ви компенсира. Защо имам да ви казвам въобще нещо? Да ви дам малко контекст. Това тук съм аз преди 6-7-8 години, когато си имам супер диета, много ме страх от въглехидрати, изглеждам страхотно, имам 16 реда плочки и въобще знам, че това, което работи за мен, би трябвало да работи за всички останали. Убеден съм, че съм абсолютно безпогрешен във вижданията си и съм готов да сея информация и мнение навсякъде. Даже ме взимат в един сайт да им пиша на пълно време, работно време на здравословна тематика. И аз пиша, чета, докато в един момент попадам тук в тази дупка, в която съм и до ден днешен. В момента по-голямата част от времето прекарвам в опити да се убедя себе си, че не съм безнадежно тъп. Както и да не се завърна в, нали, на това прекрасно комфортно място, където бях доскоро. Сега давам си сметка, че като не специалист и като човек, който няма формално образование в областта, по която се произнася, и много от вас може да гледат малко скептично това, което имам да кажа, това опитал съм се да подкрепя абсолютно всяко твърдение, което ще направя с цитати от научната литература. Ще видите пълен списък с цитатите на края на презентацията, който от вас така по-ученолюбив да се запознае, иначе съм изкарал по-важните от тях направен план, така че да се виждат. Нямам проблем с никой, който е на противоположно мнение от моето. Нали, след презентацията би могъл да се опита да ме поправи, ако смята, че греша по определени въпроси. Въобще отворен съм за дискусия. Храненето. Откъде знаем за храненето? Много хора си мислят, че поради факта, че всеки ден ядат и ядат по цял ден понякога, нали, те са така в правото си да взимат отношение по тия въпроси. Нали, особено ако за някого е проработил определен хранителен режим, както аз бях на времето. Нали, такъв виждаш плочки, знаеш, че това работи. Веднага на върха на пирамидата от научните сфери се озовава твоето мнение и ти смяташ, че то е общо валидно. Еми да, обаче, както много добре знаем, всичките лични истории на този свят не могат да формират данни. Данни се формират с помощта на науката. Тук е непълна тази пирамида, няма да се спирам подробно на нея. Това са инструментите, с които работи науката и науката за храненето. По принцип, всеки един от инструментите си има някакви предимства и недостатъци. В случая систематичните обзори, метаанализите, по-скоро като една лупа, през която гледаме целият този набор от данни, генерирани от останалите изследователски методи, просто за да ни напомня, че, нали, дори най-съвършения изследователски метод ни дава съвършени резултати, когато наблюдаваните данни не са окей. Или shit in, shit out, както се казва на английски. В крайна сметка науката ни дава някакви неща, които са, в смисъл, доста неща знаем по отношение на храненето, обаче всеки един от нас изпада в тази класическа ситуация, поне веднъж в живота си, в която остава с впечатлението, че бати тази наука, знае ли за какво говори, непрекъснато ли си противоречат тия учени, всеки ден четеме, че месото веднъж причинява рак, веднъж предпазва от рак, трети път няма значение, на какво да вярваме в крайна сметка. Това не е проблем на науката. Това е проблем предимно на хората и на това, че науката е много по-различна от хората в начина, по който процедира. На първо място, науката няма проблем с това непрекъснато да оборва себе си. Всеки момент, когато излязат нови данни, които са по-добри от предишните, науката е готова да замени предишните данни с новите, независимо от това, че може да изпадне в състояние на противоречие. Хората пък от своя страна, сигурно повечето от вас са чували за така речения confirmation bias. Това е склонността, нали, да подхождаме по такъв начин към информацията, че да успяваме да съхраним във времето нещата, в които вярваме и да сме си супер комфортно и да продължаваме да вярваме в нещата, в които вярваме. Не, и на второ място, науката е хипотетична, тя е много по-нюансирана в съжденията си. Не, нямаме, ако сте чели научни
изследвания никой няма прочетете месото силност причиня рак или месото силност не причиня рак. Там има някакви заключения от сорта. Открихме известни асоциации, нужни са повече изследвания, това е положението. Хората обаче искат да знаят неща със сигурност, особено когато се касае до собственото им здраве и се чувстват много некомфортно с такива нюансирани твърдения. Сега тук е модел, който е някаква моя идея, но той е абсолютен факт. Е пътя, който изминава научната информация от момента нали, на откриването на някакъв научен факт до крайния потребител, той е много трънлив този път. И сега тук абсолютно хипотетична история разиграваме, обаче ли е Ото Варбург, който вече нали, не е между живите. Той е открил през миналия век, че раковите клетки се изхранват по малко по-алтернативен начин в сравнение с здравите такива и тази информация пътувала. И в момент се изозоваваме ето в този филм, в който някакви хора са такива ужас. Нали? Нобеловия лауреат, той е доказал, че захарта храни рака. Ами не е доказал това. Прочети книгата, тя е на немски. Още едно нещо, в което нали, хората, това реално, най-вероятно всъщност е било казано от така речения баща на медицината, Хипократ, нека храната ви бъде лекарство. Много дълновиден за времето си, по което хората са измирали от недохранване. За съжаление днес това не е точно така. По-скоро имаме проблеми, които са свързани с свръхконсумацията на най-вече на енергия, до някъде на хранителни вещества, а и не на последно място трябва да имаме предвид, че храненето не е единствения фактор, предопределящ човешкото здравословно състояние. Затова нали, лекарство малко пресилено. Това е така един фундаментален слайд. Предполагам, че всички от вас са наясно, така речени енергиен баланс, неоспорим физичен закон. Всеки момент, нали, когато хронично превишаваме нуждите си от калории, ние ще пълнем. И обратното, ако системно се недохранваме с енергия, ние ще отслабваме люлки. Така малко по-подробно, въпреки че бях предупреден нали, да не се задържам много, защото презентацията е така доста подробна. Какво стои за тези топки, които видяхме по-рано? От една страна енергоприем. Тук всичко е ясно. Ядене и пиене. Това са нещата, които определят енергията, която приемаме. Отляво става малко по-сложно, защото имаме много компоненти на енергоразхода. На първо място, така наречения базов метаболизъм или енергоразхода в покой. Нали, макар, че има разлика между двете понятия, тук ги приравняваме. Това е обикновено нещо, което хората имат предвид, когато кажат метаболизъм, бърз, бавен метаболизъм. Сега ще ви покажа защо не е точно така. Всъщност, нали, това нещо, каквото и да правите, то не мърда особено. В смисъл, варира в тесни граници, лежите, стоите и така нататък. В смисъл, то си стои в тия тесни рамки. Нали, може да се дигне, ако примерно качите мускулна маса и тогава леко нали, това да се разгърне това ветрило, но не е задължително. Второто парче от пая, това е термичния ефект от храната. Това е всъщност цената, която плащаме, за да храносмиваме и освояваме хранителни вещества. Ето тук вече става интересно, защото това ветрило може да бъде много широко разгърнато. Всъщност това е енергоразхода, който ни коства всяка форма на движение. Тук отляво имаме оранжевото, което ни всъщност всичката тренировъчна активност. Ние всички видове спорт, които упражняваме, каране на колело, фитнес, плуване и така нататък. Тук ние всъщност, това е така речения нетренировъчен енергоразход и това са нещата, които съзнателно или несъзнателно правим всеки ден, правим секс, чисти, мимчини и някакви паразитни движения, които много ни дразят, обаче в определени случаи тези движения могат да ни костят страшно много енергия. Всъщност това е показано в ето този Levine и колектив през 2001 година, а и много преди това, този автор е много интересен, ако се интересувате от нетренировъчна физическа активност и как тя допринася за енергоразхода на хората, демонстрират, че когато хората бъдат прехранвани, в смисъл имат системно завишен енергиен прием, някои хора са изключително склонни да повишават този дял от енергоразхода си и всъщност компенсират до голяма степен с това и затова не отслабват също. Затова не напълняват, пардон.
И всъщност, когато хората казват, че имат бърз метаболизъм, те може би по-скоро попадат в тази група на хора, които несъзнателно си увеличават енергоразхода чрез разни паразитни движения, спонтанни разходки и така нататък. Сега бавен метаболизъм, понеже го има на слайда, това тук е по-скоро нали, продукт на човешката склонност да се самозаблуждаваме. Не е смисъл, въпреки че нали, рискувам да генерализирам прекалено много, тази публикация от 92-та и всъщност този обзор от 2016-та и всичко, което се е случило помежду, ни показват, че хората, които си мислят, че имат бавен метаболизъм, особено хората с наднормено тегло и затлъстяне, които твърдат, че ядат много малко и въпреки това пълнеят, тези хора са по-склонни да надценяват енергоразхода си от една страна, особено тренировъчния енергоразход, и от друга страна да подценяват това, което ядат. Т.е. те лъжат, че ядат малко, всъщност ядат много. Продължаваме нататък. Само за информация за пълнота на презентацията, нали, не искам да кажа, че хората съзнателно могат да контролират абсолютно тия всички компоненти от енергоразхода си, не могат да контролират винаги храната, която ядат. Затова са страшно много фактори, които са нали, как си роден, кой те е родил, в каква среда си роден и така нататък. Нали, не е винаги въпрос на избор дали ще си с наднормено тегло или пък ще си прекалено слаб. Има страшно много фактори, които влияят върху това нещо. Много шарен слайд, фундаментален. Всъщност той иска да ни каже простото нещо, че ние се храним с химия. Николкото и да не е романтично, независимо дали ядем супер храни, независимо дали ядем просто боб леща или там каквото и да е нещо, което не е модерно в момента, това на клетъчно ниво се свежда до едни химични съединения, едни отделни химикали, които служат на тялото ни да бъде в оптимална кондиция. Голяма част от тия есенциални, може би всичките, не можем да кажем със сигурност, те са известни тия вещества, нали, може би е прекалено рано, за да затворим всичко това в едно хапче и да го даваме на хората всеки ден и нали, да не мислим повече за нищо, защото не знаем какво не знаем. Може би има страшно много неща, които са от значение за човешкото здраве, но не са били изолирани или все още не са били отчетени. Затова какъв по-полек с прекалената авангардност. За всяко едно от тия вещества, както и за други, които не са есенциални, но приемаме с храната, има някакъв спектър, нали, който се счита за оптимален и всъщност повечето хора попадат в този спектър. Нали, не е необходимо да се обсебваме прекалено от мисълта, нали, дали ще си набавя, няма ли да си набавя. Ако сте модерен човек и се храните като нормален човек, е най-вероятно да попаднете ето тук в тая страхотна зона. Нали, естествено има изключения. Има риск от дефицити при хора, които са социално слаби, нали, не могат да си позволят разнообразно хранене и в достатъчни количества. При хора, които диетират много рестриктивно, нали, хора с хранителни разстройства или пък хора, които се състезават с физика. И специални популации, като атлети, като болни от хронични заболявания. В другия край на спектъра имаме, нали, много е трудно човек да злоупотреби с хранителни вещества по естествен начин. Това са най-вече хора, които приемат страшно много добавки. И сега тук вампири, ако човек се храни много еднообразно и ако яде само едно нещо всеки ден, по цял ден, нали, много вероятно и ако ядеш по цял ден черен дроб, в един момент да предозираш с желязо. Накратко съвсем, да обобщим, нездравословно хранене, всеки един модел на хранене, който системно ни набавя, повече от необходимите ни или по-малко, нали, по-малко вероятно, калории или хранителни вещества. Тук виждаме резултата от повечето калории на системна база. И това е сериозен проблем, особено нали, на по-така западните хора, да не кажа американци, нали, но знаем, нали, храната е супер достъпна, изобилна е и всеки момент, когато се заиграем прекалено много, рискуваме да попаднем ето тук. В резултат от това, още от така края на миналия век, се радваме един страхотен панаир от хранителни режими. Всеки един от тях претендира да е супер, най-добрия за вас, по-добър от всички останали. И въобще човек само да избира, естествено, понеже в днешно време не може просто така да заявяваш някакви неща, трябва да се легитимираш чрез наука по възможност.
Затова всеки един проповедник на хранителен режим много умело борави с научните сведения, бере черешките, които изнасят на неговата хипотеза и така сервира ги на хората, за да може да докаже това, което твърди. Естествено, хората, нали, ние сме свикнали за себе си да мислим като за рационални създания. Обичаме така да си представяме, че избираме диетата си по рационален път. Всъщност това много малко случай е така. В повечето случаи, дали защото човек, който ни е твърдял нещо, е имал плочки, дали защото е бил много боятелен, дали защото обичаме животните или по някаква друга причина, примерно палеохрането е много така обвързано с кросфит. В крайна сметка избираме нещо и не е задължително даже да сме се запознали с научните сведения, които са ни били цитирани, обаче задължително твърдим, нали, че режима ни е научно базиран. Науката естествено намира това за забавно и намира за забавно факта, че ако наистина науката беше доказала, че има перфектен хранителен режим за абсолютно всички хора, нали, то е универсален, изобщо нямаше да се радваме на този планир, на който се радваме днес, затова не изписва. Смешно. Така, преминаваме вече към същината на нашата презентация. Това е моето минало, така да се каже. Нисковъглехидратните диети, изключително популярни. Те почиват на така наречената въглехидратно-инсулинова хипотеза. Идеята, че въглехидратите ни вдигат инсулина и оттам не горим мазнини и ставаме дебели. В смисъл, съвсем просто казано. Тази нескопосана графика, която съм направил тук, просто служи да нагледи това, че ние не сме по цял ден, нали, инсулина в небесата, когато ядем въглехидрати. Има моменти, нали, на хранене, когато, нали, инсулина е високо, тогава складираме мазнини, обаче след това имаме едни падове, в които компенсираме за това нещо. Имаме периоди такива дълги, в които... В които не се храним. И тук се получава една голяма компенсация. В крайна сметка това, което е от голямо значение, е нетния резултат на края на тази синусоида. Или пак се връщаме на така наречения енергиен баланс, онези люлки, които ви показах малко по-рано. Нещо, което трябва да се има предвид. Секреция на инсулин не се предизвиква само от въглехидрат съдържащите храни. Богатите на протеин храни, особено суроватъчния протеин, който е фракция протеинова, която се намира в млякото и в някои млечни продукти, най-вече в млякото. Те също вдигат инсулина на хората, затова нисковъглехидратния култ трябва да има и това предвид. Много хора не го вземат предвид или го игнорират нарочно. Да, дефиниция за нисковъглехидратни диети нямаме точно. Обикновено се задоволяваме с изплюй въглехидратите. Ерик... Нали, това го казвам не защото искам да подигравам хранителния режим, ами защото когато говорим за хранене от научна гледна точка и сравняваме ние ябълки с едни круши, което се получава, нали, когато сравняваме различни диети, поне трябва да сме сигурни, че ябълката всеки път е една и съща. Пък той има страшно много ябълки. Нали? Изключително много варират нисковъглехидратните режими, особено когато се стигне и до кетоза, нали, там има страшно ниски въглехидрати. Малко по-реалистични вече данни, не толкова теоретични постановки. През 2005 година първото така, може би по-сериозно изследване, което сравнява 4 различни диети с различно съотношение на макронутриентите. Два много рестриктивни режима в двата спектъра и всъщност показва, че няма значение. В смисъл, тук е интересно да се отбележи, че хората, които са хранени с най-малко мазнини, най-малко въглехидрати, са най-склонни да се откажат от експеримент, т.е. толкова рестриктивен режим не е подходящ за всички, трябва достатъчно много воля за да се поддържа. Малко по-късно, отново подобна схема, 4 различни хранителни режима са поставени директно, отново сходни резултати, както по отношение на загуба на тегло, така и по отношение на рискови фактори за сърдечно-съдови болести и диабет. Шорер и Букхолс, това е един обзор, много важен, в смисъл, важни са изводите от него. И защо в определени случаи се наблюдава предимство на нисковъглехидратните диети. Не винаги може да контролираме супер стриктно експериментите, които сравняват хранителни режими. Обикновено задаваме на хората някакви граници, в които те трябва да се хранят. И обикновено хората, които са по-заситени с хранителния режим, който им е предписан, са по-стрикни и в крайна сметка губят повече килограми. Това се дължи при нисковъглехидратните диети специално на по-високия прием на протеин, защото
Колкото и да е елементарно, не всички експерименти приравняват приема на протеин между условията и обикновено тези, които са с повече протеин, са нисковъглехидратните. Метаанализи. Имаме поне тези, за които знам аз, три метаанализа, които показват, че няма значение, когато калориите са приравнени, хората губят сходно тегло. Имаме и два метаанализа, които се произнасят в полза на нисковъглехидратния режим, за да не ме обвините в селективно цитиране на литературата. Даже тук съм ви изкарал резултат от един такъв метаанализ, извинете. Всъщност, това, което показва той, да, нисковъглехидратните режими може да работят по-добре, но всъщност предимството при тях е 2 кг. Това за хора, които са с затлъстяване, с наднормено тегло, които имат да губят десетки, не знам дали е от някакво много голямо клинично значение. И не трябва да забравяме, че има и други метаанализи, които всъщност показват, че всъщност няма разлика между условията, в зависимост от това как са подбрани изследванията. Съвсем наскоро много фундаментален експеримент, според мен, запомнете това име Кевин Хол, особено ако се интересувате от метаболизъм и от хранене. От неговата лаборатория излизат страхотни неща, изключително стриктно контролиран режим, който ни показва това, което се опитвам да ви кажа още от самото начало. Когато са приравнени калориите и белтъчния прием, няма значение. Даже тук в случая има, нали, леко преимущество на нискомазнинния режим, но то е много малко и не може да бъде, особено при такъв кратък експеримент, не знаем как се получават нещата в дългосрочен план, но в краткосрочен нещата са еднакви. Естествено, хората, които изключително много вярват в този начин на хранене, игнорираха тия резултати с един куп така аргументи. Кратък експеримент наистина, но когато контролираш толкова стрикно нещата и ги държиш затворени в клиника, не можеш да си позволиш прекалено дълго да продължат тия издевателства. И освен това, нали, естествено, сигурно някъде са били дадени ни пари, за да бъдат манипулирани резултатите. И трябва да е кето. Защо трябва да е кето, не знам. Обаче, както се казва, внимай какво си пожелаваш, защото същия водещ автор, частично финансирано това изследване от организация, която промотира нисковъглехидратния режим като оптимален и съвършен, изключително дълга продължителност за подобно стриктно контролирано изследване, особено нисковъглехидратната фаза продължава цели 28 дни, приравнени калории и протеин, това трябва да справя да го правя. Калориите и протеина приравнени, единствената разлика е в съотношението мазнини въглехидрати. Какво разбираме? Няма значение. Даже при ниско въглехидратната фаза от експеримента наблюдаваме забавена загуба на мазнини. Всъщност те губят еднакво количество мазнини, обаче за двойно по-дълъг период от време, което пак, нали, в дългосрочен план едва ли има някакво значение. Да, нали, ниско въглехидратите губят повече тегло, обаче то се дължи основно на загуба на вода. Когато стигнем до мазнините, виждаме, че те са еднакви между двете условия. Съжалявам много. Ако някой от вас се храни по този начин и мисли, че той е перфектен или по-добър с нещо от останалите, всъщност той е страхотен, обаче не можем да твърдим, че с нещо превъзхожда останалите, или поне така мисля аз, независимо, че съм вярвал в това нещо изключително дълго време. Палео. Палео. Сега тук има пак различни разбирания за това какво представлява палеото, обаче, както казахме в началото, трябва да се храним като примитивни хора, защото модернизацията ни е направила дебели и болни. Какво е палео диетата? Има книги по този въпрос, и които казват това е палео диетата. Всъщност палео диета има много повече от една. Особено след така разселването на рода Хомо от Африка към Азия, преди повече от 1,9 милиона години назад. Всъщност ние сме населявали от един момент нататък толкова разнообразни места из цяла Азия, че сме имали на разположение коренно различни флора, фауна, т.е. неща за ядене. Не може да се твърди, че палеодиетата е само една, има много палеодиети. Не знаем със сигурност какво и със сигурност не знаем колко, т.е. това, че някой не може да напише книга, в която казва я ще първо, второ, трето. Археолозите намират някакви останки, могат да кажат, да,
хората са яли яйца, колко яйца са яли, какъв процент от енергията, това не може никога да го знаем със сигурност. Да. Всички съвременни храни са своеобразни нововъведения. Нищо в вида, в който го консумираме днеска, не е това, което ние хора са яли на времето. И ако някой си мисли, че това авокадо тук едно време е било налично, нека погледне лявата част на слайда. Наскоро разбрахме, че неандерталците, ако не се лъжа, са яли хора. И т.е. са себе подобни. Неандерталци, не само това, а всякакви гадинки, общо взето всичко, каквото е стало за ядене, е въпрос на оцеляване, братче. Нали? Не ходиш да си купуваш неща от магазин. Да, имало известен период, особено така прехода между палеолит, неолит, когато се наблюдава известно увеличаване на някои инфекциозни заболявания, или поне можем да гадаем това по археологичните находки, с които разполагаме, но то по-скоро се предполага, че е свързано с промяната в начин на живот. Оставаш на едно място, бокулците ти остават заедно с те, почваш да развъждаш животни, те стават причинители така на други инфекциозни и бактериални заболявания. Въобще не нещо, което се е нормализирало, когато сме видяли, че правим глупости. Сега, какво искам да кажа с това? Шестото, откриването на яйчни черупки. Всъщност, еволюционните сили действат върху фактори, които са свързани не толкова с дълголетието, колкото с нашата репродукция, нашето оцеляване. Тоест, ако искаме да знаем каква е оптималната диета или пък как трябва да се храним, за да живеем възможно най-дълго, трябва да гледаме с помощта на съвременната хранителна наука. Археологията е супер, не може да ни каже, да, яли са яйца, обаче какво от това? Колко са живели, като са яли яйца? Яйцата ли са основния причинител на тази продължителност? Трудна работа. Генетични адаптации в зависимост от начина на хранене, съвсем набързо. Хората, които традиционно ядат повече, ниша сте всъщност демонстрирано, на тази карта, имат повече копия от гена, който отговаря за секрецията на амилаза. Всъщност, хората, които традиционно ядат повече ниша сте, са по-добри в храносмилането му. Тези, които традиционно се занимават с млечно фермерство, имат по-голям процент от населението с лактазна персистентност или способността ни да разграждаме млечната захар. Нещо важно, това, което много палеопривърженици отричат, зърнените, те са отровни, боловете също са много вредни. Откриваме все повече и повече сведения, все по-назад във времето, че сме консумирали подобни храни. 105 000 години назад във времето има открити сведения за консумацията на зърнени и 23 000 години назад във времето, ако не се лъжи, имаме сведения за вече налична култивация на подобни храни, зърнени и болови. Да, и тези храни могат да бъдат полезни. Всъщност това нещо го знаем с помощта на съвременната хранителна наука. Множество, както епидемиологични, така и експериментални данни ни го показват това нещо. И на последно място, много убедителен довод съм изкарал тук. Вижте го, човека яде глутен, лактоза, фруктоза, всички неща, от които палеофеновите ги е страх. Вегетарианство. Отново, много различни видове вегетарианство има, включително и суровоядство. Тук ще спрем на техния обзнаменател, на отказа от месо. Първи факт, човек може да се храни пълноценно и без месо. Има начин да си набавяме както протеин, така и есенциални хранителни вещества, без да ядем месо. И вече за веганите става малко по-особено, там трябва с повишено внимание, особено може би хранителни добавки в някои случаи, но всъщност може да се храним пълноценно без месо. Втори факт, ако сравняваме вегетарианство и съвременен начин на хранене на западните хора, да, вегетарианството може да бъде по-полезно. Имаме данни за това нещо, вегетарианците много ги харесват тия данни, цитират ги, обаче игнорират факта, че така речената фалшива дилема, или се храниш като изтърван, или си на супер рестриктивен вегетариански режим. Има 1 000 000 пътища по средата, всеки според мен е свободен да поеме по някой от тях, без да изпада в една от двете крайности. Нещо много важно, когато говорим за месо и за връзката между консумацията на месо и различни заболявания.
трябва да знаем за какво месо говорим. Червено месо, обикновено много така мета-анализи особено, разглеждат съвкупно преработеното червено месо и непреработеното червено месо. Трябва да се разграничава между двете и ще кажа малко по-подробно защо е така. Всъщност тези изследвания, които разграничават между двете, знаем, че по отношение на сърдечно-съдовите заболявания, преработеното месо е по-рисково, непреработеното не е чак толкова. Така, сериозна тема, месо и рак. Тук е една класификация на Международната агенция за изследване на рака. Чел съм и съм срещал много често твърдението, че консумацията на месо, червено месо, преработено месо е толкова вредна, колкото цигарите. Тютюнопушенето, това, че всъщност преработеното месо и тютюнопушенето попадат в тази група, не ги казва точно колко са еднакво вредни двете неща. Това е всъщност класификация на база, с каква сигурно знаем, че нещо може да бъде опасно. Това ни дава сведения за това колко е опасно нещо и също така ни дава дозите, в които това нещо е опасно. Така че това трябва да се има предвид, когато се говори за класификация на агентите, които могат да бъдат канцерогени. Пак мета-анализ, отново трябва да се прави разграничение между преработено и непреработено месо. И тук това може да ви се стори като майтап. Това е реално публикуван обзор на литературата. Всичко, което ядем по някакъв начин е асоциирано с рак. И винаги можете да намерите някакво сведение. Тук те задълбават в едни готварски книги, взимат едни хранителни съставки или храни, с които се храним всеки ден. И в крайна сметка успяват да открият някакво изследване някъде, което показва, че това нещо има отношение към рак. Мета-анализите, особено когато задълбават, правят разграничения между различните видове меса, ни показват, че има асоциация между консумацията на червено месо и рак, обаче тя е особено убедителна по отношение на преработеното месо, не и на червеното. Сега това тук е, може би, вече много устаряло като схващане, но все още се чува тук там, че консумацията на животински протеин влошава костното здраве. Това е демонстрирано от едни много стари изследвания, които хранят хората с изолиран животински протеин. При липсата на други макро- и микронутриенти, т.е. оскъдица, да кажем, когато имаме достатъчно калци и витамин D, това не е така, даже напротив, обръща се асоциацията. Сега това, за което ви казах, че ще ви спомена, някой от вас, кое да е страшно, но месо и въпреки това се притеснява, че по някакъв начин то може да му навреди. Някои съображения. Преработените меса казахме, че при тях има по-голяма категоричност, че имат някаква връзка с сърдечно-съдовите и раковите заболявания. Предполагам, че до голяма степен сме сигурни, че механизма минава през тези нитрати и нитрити, които водят до формирането на така наречените N-нитрозо съединения. Може би желязото в червеното месо има някакво отношение, може би има някаква катализираща роля при формирането на тези N-нитрозо съединения. Може би самостоятелно оказва някакъв негативен ефект, не знаем, но ли споменавам го тук, защото някой може да се хване за това. Естествено, консумацията на много растителна храна има превантивен ефект, както показахме и по-рано. Месото никога не се консумира в изолация, когато се храним като нормални хора, всичко би трябвало да е наред. Кръводаряване, тук съвсем накратко, понякога, ако имаме много високи нива на желязо в кръвта, кръводаряването може да ги нормализира. Под ниски температури на приготвяне, това е особено по отношение на американците, които готвят изключително много на грил, на барбекю, тези високи температури водят до формирането на тези така речени хетероциклични амини и полициклични ароматни въглеводороди, които може да имат отношение към рака. Мариноването може да предотврати това нещо, освен приготвянето на месо на по-ниска температура. Дал съм ви тук за информация нивата на желязо в различните видове меса. Между другото, свинското, което най-много консумираме ние, свинското ето го тук, то е съпоставимо с пилешкото като нива на желязо, т.е. може да бъде класифицирано даже в групата на белите меса. Можем да бъдем здрави като вегетарианци без да спираме месото. Изобилието от растителна храна, защото вегетарианството е рестриктивен хранителен режим, както и
останалите хранителни режими, които разгледахме, това автоматично кара хората си мислят, че тия хора са здрави, защото са изключили нещо. Не, те са здрави, защото правят нещо друго. Те дадат много растителна храна, както е в случая. Въпрос на личен избор е поради една или друга етична, най-вече морална причина да спрете месото. Аз не бих ви карал да правите подобно нещо от здравословни съображения. Защо работят диетите? Винаги може да допуснем варианта, при който човек наистина си харесва диетата и той се придържа към нея, особено стриктно, и тя работи за него. Това е абсолютно нормално. Има го момента, в който принадлежим към специална група, това ни кара да се чувстваме супер. Имаме хора, с които споделяме сходните си така притеснения за това, че някакви храни им вредят. Окей. Това е всъщност страха, може да бъде много силен мотиватор. Когато някой ни каже, че нещо ни трови, когато се страхуваме за здравето си, това допълнително може да принесе за по-стрикното придържане към един хранителен режим. Това не е етично. В крайна сметка, независимо от това, какво твърдят всички проповедници на хранителни режими, пълне се от въглехидратите, пълне се от месото, пълне се от модерните храни, всъщност пълне се от прекалено много калории. Всеки един от тия хранителни режими намира начин да намали калорийния ви прием през един или друг механизъм. Забранява ви определена хранителна група, забранява ви определена храна, кара ви да ядете в определени часови пояси, или аз ако ви забраня да ядете във вторник, четвъртък и сълта, вие ще отслабнете. Обаче това не означава, че от вторник, четвъртък и сълта се пълне. Само за да ви покажа, че човек може да оцелява и не само да оцелява, да бъде добре на широко разнообразие от диети. Това са такива по-скоро примитивни диети от близкото минало. Можете да видите от 90% въглехидрати до 30% въглехидрати, от мижавите 3% мазнини до титаничните 54% мазнини. Това, между другото, са наситени мазнини. И протеина тук е 7%, тук е 50%. Всичките тия хора са били горе-долу окей. В смисъл, изследователите, които са ги гледали по времето, по което са ги гледали, не са установили нищо. То е било парадоксално. Как може на тия тук, те не са натръшкани от диабет от втори тип? Как може тия тук да не им се пръскат сърцата? И как може тия тук да не са им паднали все още бъбреците заради високия белтъчен прием? Естествено, тези, които проповядват по-скоро ниско въглехидратен режим, ще ви кажат само за тия диети. Те, които проповядват ниско мазнино хранене и така отказ от животински храни, ще ви покажат само тия диети. Нищо парадоксално няма в тях. Човешкото тяло разполага с безброй механизми, които му позволяват да се адаптира към много разнообразен начин на хранене. Още малко парадокси, този път в реално време. Така речените сини зони, те са изследвани от Дан Бютнер и един екип на National Geographic. Има книга на българския пазар, ако ви е интересно. Тези диети правят абсолютно всичко, което някоя диета забранява. Можете да видите тук. Ядат месо повечето от тях. Тия, които не ядат, не го ядат по така чисто религиозни съображения. Ядат много въглехидрати, повечето от тях, основно от нишесте са им калориите, пият алкохол, въобще е страшна работа. Тия хора имат най-висока продължителност на живота, най-много столетници на глава от населението и най-ниски хронични заболявания като цяло. Сините зони, сега никой няма да разбереме кога една диета не е преработила. Обикновено човек, като е доволен от диетата си, спишете ни материали и дават се трансформации, преди и след. Има случаи, в които диетите не работят. Тия случаи могат да бъдат видяни в научната литература най-вече, защото никой не се хвали с това как диетата му не е проработила. Обаче при изследването на различните начини на хранене, виждаме, че в тази публикация, така тя е много хубава, излезе съвсем наскоро, хората, които са подложени принудително на някакъв хранителен режим, особено в по-продължителен период от време, те постепенно се завръщат към изходна точка. В началото отслабват и след това постепенно се връщат към изходното положение. Що се получава така? Много се говори за метаболитно увреждане, това, че диетата ни е скапала метаболизма, забавила го е. Не, всъщност, единствената причина е, че хората спират да се хранят по предписани от учените начин и почват да лъжат за това, че го спазват. В зависимост от това как се събира информацията по време на изследването.
И всъщност това, което пишат тия автори на това изследване, което ви показа графиките от него, дайте да спреме да търсиме този механизъм, ние го знаем. Дайте да спреме да харчим милиони в търсене на някакви отговори, които вече сме научили, да разберем какво е това, което помага на едни хора да се придържат по-стриктно към диетите си и защо едни хора се придържат по-стриктно към нисковъглехидратен режим, защо други се придържат по-стриктно към нискомазнините режими и въобще как да открием перфектната диета за всеки един човек на индивидуално ниво. Не можем да минем без официалните препоръки. Хората и критикуват, че са прекалено консервативни, обаче когато се дават препоръки на национално ниво, трябва да бъдем малко консервативни. Естествено, препоръката за това да се придържаме към нормално тегло, в зависимост от това как гледаме нещата, индекс на телесната маса или процент мазнини, особено за хората, които тренират и с по-висока мускулна маса, по-скоро трябва да се гледат процента мазнини. Тук съвсем така за илюстрация не трябва да се доверяват прекалено много на този тип графики, защото те много могат да лъжат. Един урок от вегетарианците. Високият прием на фибри може да бъде полезен. Сега, тук е едни препоръчителни граници. Взел съм ги от учебник по хранене, който харесвам. В зависимост от личните ви предпочитания, можете да се придържате в един или в другия край на спектъра. Урока от нисковъглехидратното хранене, повечето протеин има значение, особено за трениращите хора. Източника не е от толкова голямо значение, особено когато си покривате протеиновите нужди на ежедневна база. Защо фибри и протеин? Защото засищат с по-малко калории, имат по-голям термичен ефект, има ги в храни, които са с доказани терапевтични и здравословни свойства. Въобще, нали, това е някакъв по-лесен начин да се придържате към някакъв здравословен начин на хранене, без да спазвате една или друга диета. Храните добавки, просто за да знаете, че хранителна добавка, с риск да някой си помисли, че подценяваме интелекта му, не се приема защото е модерно или защото някой е казал, просто трябва да знаем от какво имаме нужда. Има определени популации, от които са в по-голям риск от дефицит на определени хранителни вещества. И в заключение, на първо място, калориите. Според неща, които ви харесват и които естествено не са тотален джънк, когато сте в рамките на калорийния си прием, не преяждате, вие ще сте окей. Протеин според целите, фибри според калориите, никого не искам да карам да пие алкохол и да яде джънк, но нека не забравяме, че това са ни невероятни източници на удоволствие. Спорно е доколко един хранителен режим без удоволствие може въобще да се нарече здравословен. Това е от мен. Да пием вие. Благодаря.